място в полето метличините бяха толкова много, че отдалече ги взех за синя утринна мъгла. Темите са неизчерпаеми, а не вечни. Твореца създава произведения, които трябва да увековечат човешкото от човека. Това ще го направи самобитен и вечен. Стремейки се да изобрази това, което той вижда в природата, той открива себе си, художник. Открива дълбочината на своята природа. Открива всички уния тайни, които са основа на неговото съществуване. Така той става полезен и за другите. Художника със своето произведение дава възможност на зрителя да види чрез неговата душевност под един друг ъгъл природата. И така той да я опознае по-дълбоко. Представете си какво би останало, ако човек останеше единичен, сам, без помощта на другите хора. Той би могъл да се развие, но той би могъл да бъде само едностранчив. Изкуството ни дава възможност да видим света чрез очите на другите хора, на другите художници и така да обогатим своята природа, да се усъвършенстваме и да се издигаме като личности. Може би това е и предназначението на самото изкуство. То да ни помогне по един интуитивен, вътрешен път да се развием много по-преко, може би, от науката. Защото изисква непосредствен контакт. И този контакт е, може би, смисъл на цялото изкуство. Така, вниквайки в него, ние ще опознаем и другите същества, цялата природа, другите хора. А човекът сам по себе си е една загадка, която има своето отражение в света и може би светът на свой ред е отразен вътре в човека. Колко далече изглеждат светлините на нощта. Когато стигнем до тях, виждаме, че са били съвсем близо. Всеки буден младеж има амбицията да стане нещо. И тази амбиция го тика да работи. Не съществува ли това? От такъв човек мъчно ще излезе нещо. Когато един художник постъпи в академията, сигурно той има големата желание и амбиция да стане голем художник. Много естествено е, че винаги новото е правило впечатление на младия човек. Новите идеи са по-близки до него, поради той, че са и може би недостатъчно оформени и по-лесно се възприемат. Модерното изкуство в България също имаше влияние. Въпреки че народа, населението, по-право публиката, не беше приспособена към едно модерно сващане. Но младите художници гореха от това желание. Младият човек трябва да бъде нещо друго.
познаването на натурата е нещо най-съществено и че без нея не може да се мине. Модерното изкуство имаше голем чар за мен. Разбира се, то беше не българско изкуство. Аз исках да бъда българин, както всичките. Но ние имахме произведения от миналото. Това беха иконите. И естествено, Боянската черква беше най-големото постижение от нашето минало и то не можеше да няма особено силно въздействие върху мен. След като свърших академията, нашите можаха да ми изпратят в Италия. Първата ми работа беше да се запозная с модерното изкуство в оригинал. А там модерната галерия, макар и не много богата, все пак имаше много произведения, макар и повече на италиански майстори. Старото изкуство посещавах по навик, по необходимост, защото то все пак е една връзка между натурата и свободното виждане на художника, тъй като модерното изкуство е твърде отдалечено от натурата, за да може да действа, за да може да ни даде възможност да получим връзка. Странно беше това, че колкото и да се старая и да бех пристрастен към модерното изкуство, виждах както постоянно избледнява, загубва своята сила и почва някакси да изглежда монотонно, тогава когато старото със всеко ново гледане привличаше погледа, детайлите му, изработката му, съдържанието, което то даваше, всичко това беше далеч по-богато. Това ме накара още повече да се спра върху натурата и да изучавам най-обстойно. Сега за мен е ясно, но тогава беше всичко това съвсем мътно и повече действията ми се налучваха по едно доверие, по един инстинкт, ако щете. Класиката доби за мен голема стойност. И естествено, тя не можеше да не повлияе. Но как сващах аз тогава влиянието? Да им поддържавам беше най-лесно. Но аз имах амбицията да бъда оригинален. Не да се хлъзна по оная линия, да маскирам пред хората, а в себе си да чувствам, че съм ги излъгал. Аз исках преди всичко себе си да не лъжа. И като не лъжа себе си, трябва да бъда честен. Честен в изкуството. Бех направил иконата на Света Екатерина. Движението на ръцете беха в духа на Ренесанса и така. Това, което ми забеляза професора, казва, една светица, казва, не може да бъде толкова грациозна. Движенията на ръцете й показват известна суета. И той беше прав. Виждате ли как някой път желанието да бъдеш оригинален изтърваваш вътрешното съдържание, което е всъщност и по-оригинално. Тъкмо с тогава разбраха стойността на онези стари икони, където въпреки неумението да се нарисуват, има една чистота и искреност в съдържанието, в мисълта и те ни пленяват. Разбира се, тия неща аз ги почувствах много по-късно, когато за мен идеал стана верно да бъде дадена реалността, а не да бъде дадена красиво, както въобще естетическите норми го казват. Красиво да бъде изкуството, за да бъде изкуство въобще. Ето това направиха старите италиански майстори. Можаха, ползвайки натурата, старите форми, които имаха от Гърция и от религията до преди той готика и прочее, да ги изпълнат с живот и да получат едно изкуство типично
лично техно и същевременно ново. Това, което холандците можаха да направят. У холандците изкуството от висотата слезна в самата реалност и се помъчи да я даде такава каквато е и като я даде, стана голямо изкуство. Бех отишъл в Бачковския манастир. Там има една чудотворна икона. Цялата обкована в сребро, отгоре малка икона и образа на Богородица и оставен празен, обаче така е почернел, нищо почти се не вижда и въпреки това внушение аз чувствах очите. Чувствах, че ми гледа. Имаше една особена сила в нея, може би по внушение, но мислех си, така трябва да бъде моето изкуство. Но как ще го постигна? Това беше задачата трудна. И вервах, че като изуча натурата ще го изучи. И това ме караше също да работя. Аз вервах на старите майстори, тъй като те постигнаха голям успех. Вервах, че по този път ще постигне и аз. И изучавах натурата с просто педантично. В съдебната палата аз съм изпитвал и съм имал предвид, по-скоро не изпитвал, съм имал предвид много от постиженията в изкуството. В това число и от нашата резба все пак. Там още имам ония първи допир с нашата резба, което имах. Това големо богатство, когато влезете в черквата и гледате иконостаса. Трябва да ги гледаме хронологически. Октомври се яви преди бунта, а майките са от по-късно време. Човек смята, че листата на дърветата са пожълтели от есента и едва после, когато поразмисли, разбира, че огънят и страстите на лятото са направили това. Трябва да има в душата на всеки художник. Бунта това е недоволството от себе си. Недоволството от това, което си постигнал. Ти гониш нещо повече от това, което си направил до сега. Така схванато, бунта е същество от преди той. Но той тук у мен се роди, след като работех върху въстанието от 850 година. Така се зараждаше този бунт. Докато той беше изложен на изложбата под това заглавие
и което беше всъщност бунт срещу самия мене, срещу той, което е постигнато до тогава, срещу нещо по-друго, по-ново. Така, поне за себе си, аз бих могъл да го обясня. Разбира се, при оформлението като образ, аз не можех да не ползвам всичкия опит и впечатлението, което бех добил при посещението на този град. Тези могъщи скали, които са изваяни от природата и които са удивително силни, не можеха да не ми окажат влияние. И аз до този момент няма да ги забравя. Ако схванем нощта за незнанието, за търсенето, това ще са търсене на светлината. Но първо трябва да има желание да се търси, за да се намери. И когато ние я търсим, може би когато изглежда далеч, тя е била толкова близо. Но това може да се случи само тогава, когато напрежението и усилията на личността или на художника са стигнали оная степен, когато трябва малко още, за да може тя да се реализира. И тогава виждаме ние съвсем близко. Но това малко, тази капка е, която ще прелее чашата. Дървото се раззеленява, цъфти, завързва. На есен се отрупва с плодове. Може някой да го хареса повече, когато, например, е покрито с цвят. Но то не спира там, а продължава да се развива, докато осъществи всички възможности, вложени в него. Много от художниците, особено съвременните, защото в миналото художника е бил като занаятчията. Отивал си в своя дюкян и е работил от сутрин до вечер. Но съвременният художник, понеже е качествено извън обикновените хора, това е нещо необикновено, явно е, че и действията трябва му са такива. И той чака вдъхновението, това вдъхновение, което ще го осени, за да направи велико произведение. Естествено, така поставено въпроса, това вдъхновение, така както го чакат, може би никога няма да доди. Но ако не седнеш да работиш сам, няма да доди това. Така че, или иначе, трудът остава като един съществен фактор в художника, както и всеки човек. Защото, според мен, няма хора, които да са без дарование. Въпросът е да го развият. Всеки човек има склонност в една или друга посока. В това развитие вече сме стигнали ние. Остава само той да работи, за да се усъвършенства.
треба съдържанието да диктува и композиция, и форма. А композицията се диктува от самото движение, от реалността, от истина. Така погледнато, големите майстори са успели да дадат работа, защото са търсили винаги онова дълбоко съдържание и смисъл, и философско съдържание, ако щете, и всичко друго е подчинено на това. И затова, гледайки тия форми и този образ, в нашето съзнание се налага съдържанието, мисълта на художника. И затова много е рисковано с ония художници, които сметат, че във формата е всичко и търсят да бъде тя интересна и оригинална. Едно произведение, което не остава в съзнанието на човека никакво съдържание, то е слабо, декоративно произведение. А когато съдържанието се налага, то тогава формата не остава да действа. Тия произведения, у които забравяте вие как са направени, а остава само въздействието, това са най-добрите произведения. Произведения, които се запомнили само формите, композициите, това не са добри. Може да са красиви, може да са оригинални, но не са дълбоки. Дървото стои срещу танка, танка отива срещу него, го събари. Герой ли е дървото? Не е герой. Геройството идва от момента, когато съзнаеш какво жертваш. А като нямаш това съзнание, ти не си герой. И много интересно е в самата борба, трябва да се откъснеш от себе си, да престанеш да бъдеш човек, за да станеш идеята, да седнеш да се пожертваш. Щом ти се погледнеш като човек, отива по дяволите всичкото. Нямаш коража да се пожертваш. И затова двата образа там. В единия аз давам човека, който гледа към бъдещето. Той гледа успеха на делото. За него то е най-съществено. И той е горд. Той е смел пред смъртта. А другия си спомня, че той има семейство, че има дете, че това дете ще бъде сираче, че те ще останат да гладуват, че какви репресии срещу тях ще се повдигнат и прочее. И това е тъжен, опежален. Той е унил. Обаче неговия приятел там в картината му държи ръката, стискал. Му казва да се задържи, да бъде герой. Ето това е човешкото. Ако аз махна единия и другия и поставя само двама изпъчени, край. Никакво изкуство няма да има. Големата композиция става по-сложна поради това, че много от художниците се стараят в нея да кажат много нещо и като кажат много нещо, всъщност изтървават най-важното. А каква е разликата между художествената правда и правдата въобще? Мъчно може да се каже, защото в живота не съществува правда. Човекът е, който констатира правда. Неправда. Сега, художествената правда се различава по това, че тя е индивидуално отношение. което не е задължително да съвпада с представата от другите. И изкуството е винаги било индивидуално. Това е един свет на определен творец, в който той е господара и той е който решава въпросите. Мене ми се струва, че всеки творец истински, който смета въобще да даде ценно нещо в изкуството си, е недоволен винаги от себе си. Защо? Защото той вижда
винаги по нещо, което не е успел да даде. Защото темата е толкова широка и толкова богата, че за да стигнеш до това место да дадеш всичко, е една мечта, математическа мечта, която никогаш не може да се осъществи. Въпросът е колкото се може повече да дадеш. И това желание да се надмогнеш създава и големото неспокойствие у художника. Той е винаги недоволен. Може да има художници, които са доволни от това, което са направили, и като са доволни, той си изпира. Това е фаталното решение, фаталната съдба на един художник. Когато той се задоволи от това, което прави, умира. Свършва с него. Търсенето на красотата ти задоволяваш себе си. Тя ти действа върху теб. И като ти действа, ти изпитваш удоволствието, естетическото удоволствие, ако щете. Но това, строго погледнато, е егоистично отношение. Ти си задоволен, на теб ти прави удоволствие. Чуждата скръб не те засега. Теб ти прави удоволствие, че е красива. Така ли би трябвало да бъде? Това човешко отношение е. Питам. Ние, за да го разберем, ние трябва да го изживеем това, което той живее. И помислете си, ние обичаме уния хора, които познаваме, в които сме живели. Тогава сме готови да им простим и недостатъците, защото има и положителни неща от тях. Аз като съм искал да направя скръбта грозна, аз съм пожелал зрителя да влезе в сърцето на този човек, който отсреща и да изпита оная болка, когато е. Защото тя да стане и негова. И като стане негова, вече те стават близки. И щом са близки, те се обичат. Аз искам именно едно такова човешко изкуство, което да кара хората да се сближат, а не да се отделят. Да почувстват, че са нещо цело, че са едно, че съдбата на всеки човек е и негова съдба, скръбта на всеки човек е и негова скръб. Тогава той ще се старае да унищожи скръбта от другите хора, защото спасява и себе си. Такъво едно човешко отношение, човешко изкуство искам да постигна. И правя всички усилия напоследък това да направя. И затова темата ми е предимно скръбта, защото скръбта е, която свързва хората. Радостта не. Ако ти приемеш утрената мъгла, тогава виждаш, че са метличени. Идват като че ли ние от вътрешната страна гледаш, т.е. знаеш резултата и след това и казваш, за това изглеждат впечатленията. Значи, с други думи, като младеж, аз сам имам мечти да стана художник. То още мъгливи, неясни. Но сега, като получавам конкретните резултати, виждам, че тия мечти не са били мечта, съгласна, стана реалност. Са били метличени. Още в началото и до сега съм се стремял да дам едно ярко българско изкуство. Защото съм виждал природата нашим, български, по-български. Разбира се, то не се е постигало отведнъж. В началото не съм могъл да имам този опит и това дълбочаване, което съм постигнал напоследък. Работейки в тая насока, аз
аз съм се стремел да обхвана колкото се може по-големо диапазон на тая реалност, защото действително живота е толкова сложен и дава толкова много материал. Обаче той, което съм искал да дам, аз съм се старал да го дам конкретно, изяснено, за да бъде понятно на публиката. А за да бъде понятно, едновременно съм се стремел към форми, които са близки до реалността. Но аз виждам, че има все още да се постига. И виждам, че имам сили да постигна това. Стига да моите ръце да работят. Разбира се, точно няма да зависи само от мен, защото когато те бъдат поставили една върху друга, въпреки волята ми, аз ще трябва да спра.